О, записваме хода, извинете. Така съм Бобра и днес ще играем тази странна игра. И нека започваме. Моля да се абонирате за канала, да харесате видеото и така нататък. И да коментирате, ако искате поредица. Няма да почвам тук. Ще почвам от ето тук. Нека започваме. Дано не стане като с видеото за Halo Neighbor. Как ги взех тези неща? Те знаят ли видеото с Halo Neighbor? Не се го чува да играт. Като ти се спира. Да. Ако се... Просто нямаше видео, сега да видим откъде се ближиш. Какво да забравихме нещо? Така и така пуснем и си взимаме целия багаж. Лоптика. Бум. Това не влезна. В интересна игра. Не мога да ти се човек. Разгрем. Вземаме това. И тръгваме. Може да, ако искате поделите на играта, на тази игра или на друга игра, може да пишете. Ще бъда много доволен. Само тук да клекнем. Как се клека? С контрол са крака, ако питате как. Тук си шум. Било долу тук. Вземам го. Полицай. Не снимайте. Знаеш какво? Ще рестартираме. Пак взимаме всичко. Потайна 3. И няма да правим новата грешка. Те ще вземем, няма да изпълним толкова точно в началото. Ще вземем локпика. И имам още един, който го купих. Да, вкарах първо в тази игра да го взема. Нищо не изправя, безплатно. И значи да го вземаме и отиваме пак там с припкане. И не така. Нека видим сега дали ще стане нещо. И ако искате поделите на някакви игри на Star Wars, пишете в коментарите. Или на някоя друга игра. На която и да е. Само моля ви за без футбол, че не съм толкова голям пипен, но ако искате ще направя. Да, има нова игра. Сега взимам от телефона. Айде. Така. Хора, имаме телефонче. Ще го пуснем ето тук. Не трябва вече. И вземаме локпика. Пускаме си го. Пускаме си го. Пускаме теб. Пускаме и теб.
Тук трябва да дадем човека, може би. Това, ако влезеш, ще съм много благодарен, мерси. И аптека хвана. Но жалко, че трябва да задържам таковата. Тук нека си изкарвам пещака и да видя какво става. Камера. Просто... Не стана. Ми рестартираме. Отново. Бенците 7-те абоната. И... Ако той е Годжо Сатору гледа това видео, не ставам. Нормално да не ставам, брат. Нов канал все пак. Ама като не ставам според вас. На мен ме интересуват 7-те последователя, какво мислят за мен. Такова видео ще има почти всеки ден, ако мога. Ще има поредица на тази игра и бъдеще на други. Сигурно ще направя на някоя поредица на друга игра. Да, скоро ще има видеа на живо и така нататък, но това в бъдеще. Локпик не това. Цяло много още. Така. Така, пускаме до тебе тук. Също нещо, ти също нещо. Бум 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 бум. Ми отново да стартираме. Така, трябва да сме внимателни. Взимаме сака и ще вземем този път само пред нещата. Може да ви скоментирате на коя игра да снимам. Някоя с добри графики, ако мога искам да такова някоя игра. С хубави графики и така нататък. Страшно, каквото прецените. Опа. Да, колкото повече коментара имаме на страшна игра, ще игра. Теб. Джигля. Позиция. Получихме. Вътре. Нека изкараме пещака, преди малко видях, че ще има камерата на видео.
Готови сме. Нещо даваш ли? Не. И нищо не дава. Ми показваш каквото и. Абе, нека си преместим. Като ти си махнатен. Така добре. Някаква карта намерих, ще я вземем за всеки случай, може да трябва. Disable камера, защото къде да си. Не мисля. Така, да дойде към тук. И сега, може и тук. Клапвам. Тихи. Не, numéro, merci. Камера. Махаме се от тук, къде трябва да се така. Тимкинев. Още да дадем. Това нещо не е интересно. Да има локпика. Ето. Пускам. Дело, не знам. Да не ми бутка чантичката. Изкъпа. Сега ще пробвам. Следвам по тези стълбото, където имаше полицайче. Така, тефчета. Тук така. Нека видим. Тун, турун, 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 турун. Давай. Я тихо. Merci. Ты си тихо, момче. Пускаме картата вътре. И да си взема лопика. Тук не знаехме, че не има някой. Маняк. Който беше убит. За жалост, трябваше. Пусна малко кетчуп от главата. Ява твърде много кетчуп. Така. И снимаме тук колко не говори. Добре. Рестартираме отново, стигнахме някъде. Така. Сега малко ще се мълчалив.
Видеото върви вече 15 минути и ако... Затова минимум трябва да минем тази мисия. Нека се изберем и Shift. Обаче Shift. Кош. Бла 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 бла. Сега от тук. Да, този видео зависи. Ако се реши до колко време ще бъде, докато обеда банката. Джига. Идеално. Наш приятел. Чао, приятел. Ой, че се схванах. Право. Наистина. Действително. Това ще бъде много дълго видео. Газ към Бургас. Не гледате ли, спидръм цялата мисия за 2 минути, което е невъзможно. Аз докато отворя ръбта ще мина 2 минути. Пише не ме вижда 2 минути. Не ми дам. Айното. Джига. Това е с Nokia някакво. Така, бум. Отново. Ще се ядосвам. Откачам. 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 Толкова ли било трудно да ограбиш една банка? Колко? Ой, летите спонж. Значи аз натискам бутона за стреляне. О, откачам. О, страничко, откачам.
Откачам. Вземаме теб. Малко да тръгна без оборудване. Така, Shift. Ние се... Ако искате поредица на тази игра, ще се радвам. До сега имаше само един добър опит и той беше миналия. Къде трябва да спра ладно? Бързо бе. Дъхва да кънта остана. След немалко напред. Взема просто. Айде, две чанчики. Какво трябва да влезем в тези да се видим? Тук е картата. Умри, не искам да има заподозрение от мен. Реших проблемите. Ние сме лошите в лошия филм. Казах, ние сме лошите в лошия филм. Сега да видим как да спра тази ладно. Така, хвърляме теб. Казах, хвърляме теб. Всичко се размества и не мога да взема нищо. Пак те хвърлям да се раздосам чантичката. Бум. Уй, чупих си ръката пет представич. Добре. О, откачам. Горе ръцете. И сега да видим как се спира. Не от тук. Има само една камера. Камера 3, не от тук. Тук са камерите. Къде да го разкача е въпроса? Не от туалетните, а? Тук някой да се крие? Не. Пода е хлъзгав. Да накосам. Всичко ли е вътре? О, кажем. Поданица! Карта да ти имам и тегалата карта да ти имам. Табум. Всичко ли е тук? 1, 2, 3 неща са вътре, добре. О, откачам. Откачам. Съм тапак. Значи ако не кръста видеото от тапак само, че да обеде банка, не знам. Омага, даже вратата не мога да отворя. Какво да стойте някакви ще съм...
Малко трябва да си включим периферията. Да, тази игра е безплатна от Steam, само че. Горе за те! Никой не ти каза, ти ще трябва да викаш. Аз от теб искам само. Това е карта за Валта. И сега трябва да видим къде е другата карта. Догоре. Откачавам. Как картата ще падне там? Взех ли си чудото на провода ни? Така. Нека. Следем надолу по стълбите. Бър, патапим. Идва заклетия ми враг, тъй че си слагам бързо оръжие. Къде има такова, къде има такова? Спях. Оф, това човек. Знаеш колата. Не викай. Трябваше да сте мълчаливи, ще оцелите. Опа! Добре. Тук знаем, че нищо няма да ни вижда, че няма да ни кръчи. Сега взимаме зелената карта, нали така? И мишката мисля лъзгана в сейда. Палянка. Спираме тук. Break into the bout. Добре, ще трябва да влизаме вътре и да сме бързички. Някой дал ли ти да стоиш там? Къде има такова? Къде? Откачам! Не спрях толкова. Power switch. Да, спряме толкова. Ще рестартираме. Що не става и като се пусне алармата, всичко отива по тяфните. Дай ми локпика. Буквално вече видеото е 29 минути и аз още не мога да се справя с една мисия. А това видео ще е на две мисии. Еми явно това видео ще бъде разделено на две части, днеска и утре. Не, няма да получи време.
Надявам се всичко да е вътре, без нищо да е излязло. Не съм тук, нямам. Не съществувам на този свят. Спри се, бе! О, мага, не мога да отключа един локпик. Първата мисия. Рестартиране. Хора, не мога да повярвам как хърка кучето ми. Майко, не трябваше. Това беше най-голямата ми грешка, до сега си бивам през кабелто. И нещо хърка много. Ама не си го давам на никой. Само когато е ял боб с зеле. Буквално сега. Сиди има гледа почти като... Бате Бъбър, може ли да ме нахраниш? Аз съм като не. Откачам. Нищо не е станало. Махни си тъпото тяло. Сега това да речеш като приятелче. Ти нищо, що си жизнемърдав, ама... Ела така, хайди, йопа. Дай да се върти в кръг. Не тук. Дай да речеш като приятелче. Нека се бати в кръг. Къде хайя? Ау, взех си демидж. Беги. Благодаря, че ма хилна. И там има един мъртъв труп буквално. Падна по колиба на банката. Откачам. Така. Първо трябва да направим нещо много важно. Буквално натискам мишката и то не иска да дърми. Омага, аз съм бил... Добре, явно вече прия... Вижте сега, като трябва да стреля. Какво е това? Уникалната логика на играта за безплатните игри. Играта за безплатните игри. Какво говоря аз? Игрите, които са безплатни. Сега е така. Откачам. Да минеш една мисия за 2 милисекунди.
Здравейте. Чакам го да дойде тук. Айде лъп. Трябва да се на телефона в земята, жена му няма да го чуя как е. Да си имаме квадратните обувки. Защо не се оцелва? Аз съм толкова крив. Какво правим така? Един добър опит и той беше. Значи тая игра не може ли да има игра, в която готвиш, имаш си работа, печелиш пари? Но не! Трябва да има игра за крадци, не за готвачи или нещо друго с ясно. Jiggle, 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 jiggle. Камерата видяла тяло. Как е видяла тяло? Трябваше да отида на момента. Казвам ви, ще намразя тази игра.
Добре. Най-сетне вече ще сме такова. Трябва да ви. Отлично. Добре. След не стигнахме напредък. Така взимаме всичко това. Това е завалта. И ти вече не ми трябваше и от тук.
Бум. Комната обича. Хора, най-сетне. Взимай пачките. Ще гледам да натрупам колкото са много повече, ще се прощам с сакове. Не мога да взема всичко. И ще тръгнем. Така, пачките. Най-сетне спирах да откачам. Пачките в турбата, пачките. В турбата. Зато букче, в турбата. Свърши от тук. Ще гледаме никъде. Колкото тръгвам, ще се опитам да взема и ето и да получа вътре. Парите в турбичката, парите в турбичката, парите в турбичката. Давака за турбите. И за другите пускането и тук хора за глава 50 минути видео, майко само учим да минем нещо. Качвам. Ако ще му се гледа това на 50 минути, не знам. Защо е толкова трудно вкарването на парите точно вътре? Ти ще последвате да правите спъняваме повече. Да гледам да я напълно колкото са малко повече и да си дръвам с малко повече пари. Вземаме ето те са по-скъпи.
Аз съм милиардер, милионер, трилионер, батионер, кой ли не. Защо не гледа така, както виждам? Малко се влезе така. Дрънка, майко мой. Не ми покажа тази машина. С тези златни колкото мога да си купа 500. Или 5-6 пъти. Да. И 54 хиляди. Еми хора, това ще е днес къщото видео. Чао и до нови срещи. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете видеото и да коментирате. Това от мен. Чао!